Лазерният меч е едно от най-яките оръжия, измислени от човечеството въобще. Как обаче е направен този супер характерен за лазерния меч звук? Точно това ще се опитам да ви покажа днес в първия епизод от поредицата Музикален нърд. Бен Бърт е човекът зад по-голямата част от звуците в Star Wars. Той разкрива, че е създал звука на лазерния меч, като е комбинирал звуци от стар видеопрожектор и стар телевизор с кинескоп. Пишете в коментарите всъщност дали сте гледали на такъв телевизор. След като се поразрових, успях да намеря такъв звук, ето го и него. Отвратителен шум. Задължително трябва да премахнем ненужните и дразнещи ниски и високи честоти, връщаме малко от блясъка на звука и правим така, че да се сменя отляво на дясно в стерео. Накрая стигна до ето това. Следващата стъпка, вместо да добавя звук от стар прожектор, ще добавя бас от синтезатор. За да си пасне с другия звук, обираме част от ниските честоти, леко разстройваме звука и добавяме малко шум. Не знам за вас, обаче аз огладнях малко. Добавяме и звука от пържене, който току-що записахме. Правим и на него няколко магии и до сега имаме ето това. Много яко, липсва обаче звука от въртенето на меча. Имам идея. И сме готови. Ето го крайния резултат. Надявам се да ви е било интересно. Пишете в коментарите дали искате да продължа с тази поредица.